Девет нови случаи инфектирани с коронавирус са установени през последните 24 часа, каза генерал Венцислав Мутавчийски пред журналисти. Всички нови заразени са от София. Даните са към 17 часа днес и бяха представени по време на традиционния брифинг, който Координационният щаб за борба с коронавируса дава на стълбите на ВМА София. След девете нови случая общо болните в България, които са установени, стават 15, като имаме един починал заразен. Пробите, които са изследвани за 24 часа, са 99. За сега няма да се прави пълна карантина на градове, нито крайна на национална карантина, като тази в Италия.